Нека преди да продължим нататък с има ли надежда за хората, които подават жалби, още веднъж ви връщам към видеото, което показахме, публикувано в сайта zapernik.com. Той е с Мирослава Николова, която изчезна на 7 ноември след тренировка и от тогава е в неизвестност. Полицията уверява, че прави всичко възможно за намиране на 18-годишната спортистка, която е издирвана и чрез Интерпол. В последните кадри на Мирослава Иванова, които виждате, преди отвличането и разпространени от сайта за Перник, се вижда, че той е в спортна зала Дружба след тренировка по тайкондо. Малко преди това, малко след това момичето излиза на улицата. От кадрите ясно се вижда, че Мирослава излиза от сградата в компанията на момче от клуба, от Калуян Ладимекс, където тя е тренирала преди изчезването си, призоваха за спиране на спекулациите по нейния адрес, както и да се остави полицията да си свърши работата. Така, продължаваме с има ли надежда за хората, които пускат жалби. Рубриката на Златина Иванова, която тази вечер ни е подготвила какво?